Бебенце, какво става? Добър вечер! Какво става? Днес ще играем FIFA 19, благодарение на Pulsar! Имаме един много специални гости, 4Fools, обаче само двама от 4Fools, Сотир и Симо. Те ме предизвикаха на FIFA, обаче аз казах не, казах ще бъде по-интересно и ще направим футбол срещу FIFA и това е футбол срещу FIFA, срещу 4Fools. Даваме по 5 карти от отбор, които може да елиминираме. Това е моят отбор, това е техният отбор. Ще отидем на футболния терен, ще дам моите 5 играча и те ще могат да ми ги елиминират от състава. Ще ги сложим на 5 зони във вратата и ако ги оцелят, няма да мога да си ги използвам и трябва да сложа бронзова карта на тяхно място. И така и те ще ми дадат 5 от техните карти. Имам 5 опита, който оцеля няма да играе. Отиваме на футболния терен. Вече сме на футболния терен, това е техният отбор и ще го целя аз. Сега ще ни разцепи, сега ще оцели всички. Айде да видим, бе, тия всичките са слаби, аз какво ги целя? Аз ще целя Бафон. Абе, ара, дай, бе! Айде! Още 4 опита. Ай! Yes! Не, няма да го оцелиш! Няма! Yes! Yes! Другата топка, другата топка. Със сила ще оцеля Кулибали. Не от топка. Котиньо! Без Котиньо! Без Котиньо! Хикса на Котиньо! Котиньо отпада! Слушал съм си азарче да го целят директно. Или си първи? Да. Направи на камък, ножица, хартия, искаш ли? Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Аз съм първи, целя азарче. Да вземеш да оцелиш. Айде, да падат големи карти. Yes! Yes! Азарче! Без азар! Айде! Сега съм аз, давай да пропусна. Айде! Падна му главата! Падна! Малко не е, ало! Айде! Оцели го! Оцели го! Оцели го! Айде! Две от две! Мърез долу! Аз нямам крила сега. Не, не, не. Аз искам да нямаш и нападател. Лекичко. Тво правиш, бе? Тво е това, бе? Айде, азарче, да ги сваляме. Последен опит. Последен опит е, да. Махни му Обама Янг, бе, батко. Обамата? Или Поба. Айде, азарче, да сваляме. Нищо. Без двама. Без двама. Без Мареси, без Азар. А ние без кой сме? Без Котиньо. Кучета ни е ли. Еми, добре, отиваме на FIFA терена да видим как ще справим там. Форфус! Симо и Сотир вече са в нашата линия. Добър вечер, как се чувствате? Добър вечер, добре сме. Мисля, че успяхме да... Направихме малко промени, няма да използваме Coutinho. А, и вие ли имате този екип? Да, да. Ами, искаме да играме с еднакви. Айде, добро. С еднакви ще е смешно. Аре, вие сте домакини, вие сте с това. Ние сме домакини. Айде сме. Е, какво е сей, аз мога каза същото, аз мога каза същото. Ти си добре, бе, бат, ти си е, добре, ме отбора, какво? Добре, да. Айде, време. Джан Луиджи Буфон. Големият мач. Може да го оцеля. Буфон срещу Дехия. И начало. Айде, Лаказет, че е дома да имаш мач. Ето ги двамата, вижте как си разцъкват. Какво правим, бе, какво правим? Махвата. Матюйди. Оп, да не бие! Да не бие, ще бие. О, най-после топката попада в Ицака да гето актьорчета. Его то, его бронзовия. Е, много гаден стадион, бе, какво свети? Фред е много як, да. Фред, аз много харесвам тази игра и според мен за малкото пари, които струва, не е! Бие, бие! Махай! Добре! Буфон! Браво, Буфон! Буфон е! Мале, сърцето ми изкочи. Ето, че още в началото Пол Погбиньо трябваше да бъде оцелен. Трябваше да бъде оцелен. Стягаме. Ето сега нашия бронзов играч подава Пол Погбиньо. Играем срещу Ицака, Кърчето, Дегето, Рафа без нот и без тон. Аз вярвам между другото в моите бронзови играчи. Силна преса на Ицака, Дегето. Много силен център. Ето по Фред Флинстон. Тайм финишинг. Джан Луиджи Буфон. А, ето го нашия бронзов феномен. Бронзовия феномен не мога да играе. Бронзов феномен! А, така. Какво, как е запретна? Ето го. Това е атака гол. Защото бронзовия феномен играе с топ. Не, малкият Канте е, малкото бразилско Канте. Аре, Алан. Бронзовия феномен засада. Буфон спасява. Вие видяхте наскоро един от професионалните играчи, този фейс Тас. Ето беше... Не, ето че Джан Луиджи Буфон допусна своята грешка. FaceTime, MaceTime. Направи се лебрешна живота си. Знаех, че Погба, човек. Знаех, че Погба ще...
чакай, е, че сори, падат тук. Трябваше го целите, той беше горе въгъл, или къде беше там? Аз хем преди цели. Малко преди това казах Погба да го пазим, аз си знаех, че това ще стане, разбираш. О, това е опасна атака за двамата от четирима глупаци. Айде, бронзов феномен! Ба! Ето го, бронзовия феномен. С едно, центрира! Това беше към другия бронзов феномен. Един е бронзов феномен на другия бронзов феномен. Тича е бронзов айде, феномен. Айде, Кайхон. Господин вратар, айде, бронзов феномен. Печелиш ли въздушният двубой с Бакайоко? Или кой Бакайоко? Беше това? Не, кой беше там? А, е някой афроамериканец там. А! Браво, бронзов! Как нямате? Защо легна там по топката този, бе? Бронзовия феномен, Обама отново. Обама Янг! А! Как не влезе това, господин тренер? Мале. Ние не направихме фитнес, бе, мон. Тези това нашите не могат бягат толкова. Така е? Ми, да, ние не им сложихме фитнес преди това мач. Аз ако загубим, ще го обвиня за това, че ние не сме имали фитнес играч. Аз в коридор сега. Фред Флинстоун тук се бори с Фекир. Айде, честия, бе, стига, бе, афро. Чакай, ще чакам бронзовия феномен. Искам с бронзовия феномен. Искам с бронзовия феномен. Искам с бронзовия феномен. С бронзовия феномен. Боби Адекания Уест. Бронзовия феномен на Ицака да гето актьорчето. Вижте, емблемата на феновете не беше на Манчестър Юнайтед. Беше някаква друга. Еми, те не се кефят, бе. Младата надежда на играчи FC, бронзовия феномен 1 и бронзовия феномен 2. Ето го бронзовия феномен 1. Да, то няма значение при нас, той целият отбор на червено, но на морал червено. Да, някакво стане. Си е бама. Пиер Емери Кобала Янг слага един от поредните пирони в ковчега. Скандално, не мога да повярвам. Ицака си връща стабилно за... За това, че беше слаб на футболните предизвикателства. Ако отидете в канала на 4Fools, може да видите как това ми е най-слабия футболен клип в историята. Отидете и вижте как съм. Гледай ги, те не могат да бягат. Не, отвори, бе! Отвори канала, бе! Бронзов феномен! Ето го бронзовия феномен! Гледай, той Хисай не може да вземе въздух, мога. Излезе Бифон! То това е унижение, това е унижение. Помислих си дали да я вкарвам, обаче викам ще я вкарам, защото... Да ми кажете. Не, ще ж да е гавра, ако не я вкарам, пък не е уважително. Не, е уважително да ни вкарам. Това не мога да така... Няма такова, аз вече... Аз на този мач мисля отида на лекар, бе, на екзорсист. Не, отиди си купи фитнеси, човек, гледай какво да си купя фитнеси, аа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 аa Кайхон, не ставаш, брат. Скандално! Абе ние нямаме никаква скорост долу, вижте се, няма ни тест на червено, бе. Виж черъбио, най-голото ви черъб. Какъв? Виж линията, каква е? Защо се върча бе? Защото знаете, че ви вкарам. Каква е тази линия, бе? Каква е тази линия, бе, човек? Ти тук да те смири от нас. Това е линията на Марадона от световното. Да. Край на матча. Велик матч, Ицак, направо спука. Нашата глупост няма край. Да. One eternity later. Значи, момчета, понеже тезка да изиграем един реванш. Ама ти беше пълен пророк, между това беше много смешно. Ние вкарахме, поведахме се 0-0 и той каза, сега ще ви изравня в 90-те и изравни точно в 90-те. Е, ще има дуспи, уважаеми приятели. Сарабия. И Давид Дехея. Джила Воджи. Отново гол. Габриел Джезус. Отново гол. В центъра. Оцели Джан Луиджи Буфон, че в центъра ще бие сега Лаказет. Малко изморен Лаказет. Ето го бронзовия феномен. Бронзовия феномен. Браво на бронзовия феномен. Поне в дуспите той е феномен. Вашия бронзов феномен. Други ми бронзов феномен. О, вратаря спасява. 4Fools печелят втория матч на дуспи. Радвайте се, българи! 1-1. В бъдеще ще има реванш, уважаеми приятели. Отидете и те играят FIFA. Техния канал имат много яки видеа.
Не веднъж сме снимали с тях, може да гледате и другите клипове. Вие се абонирайте за тях, абонирайте за нас, абонирайте за PewDiePie. Правете каквото искате, да, живота си. Да, абонирайте за PewDiePie също, нямате сириис, наистина трябва да подкрепим PewDiePie и европейските креатори. Айде, ще се видим скоро. И последно майка и баща. Айде, последно майка и баща. Друсай крушите. Чао.